Здравей, България! При нас е една жена, която от 2009 година не е пропускала избори, ама не като гласоподавател, а като член или на секционни, или на районни избирателни комисии. Общински избирателни комисии. Там, където броят, там, където идват хората с чувалите, нервни, недоспали, кисели, с много сгрешени, задраскани числа. Полина Витанова, добро утро. Добро утро. Изборен експерт сте, да. Кажете, какво очаквате на тези избори? Виждам, че се сгъстява напрежението през очакването, че ще става по-бавно, че ще става по-трудно, че протоколите са по-различни, че ще е по-трудно попълването, че ще е по-трудно смятането. Накрая ще видим ли това, за което Виктор говори, нервни припадащи хора и протоколи във вида, в който сме ги виждали, надраскани, преправени, поправени по 200 пъти. Добро утро. Отново на вас и вашите зрители. Аз силно се надявам да не ги видиме. Те да проявят разбиране и търпение. За съжаление, през последните години непрекъсто се сменят изборните правила. Новото е видеонаблюдението и видеозаснемането. Така разписани правилата от Централна избирателна комисия. Те веднъж ще трябва да преброят действителните гласове от хартиените, от машините бюлетини. След това ще трябва да преброят гласове и недействителните съответно и да ги разделят. Да определят действителните по кандидатски листи и да ги покажат съответно на камерата. След което ще трябва и да отчитат преференциите за всеки един кандидат. Ако веднъж ще ги разделил тия купчинки, да речем тук са за първата партия, тук за втората, тук за третата, за четвъртата, после всички тези преференции, това трябва ли, ако ги разделям, пак да влиза в обхвата на камерата? Да, така е разписано в методическите указания на Централна избирателна комисия. Веднъж те трябва да определят вота за партията или коалицията и след това преференцията за кандидата, ако има такава на бюлетината. Всичко това трябва ли да се вижда от камерата, защото аз малко се обърках вчера. Разбрах, че по-важно е да виждат там членовете на комисията, а не аз, която искам да гледам в реално време какво се случва, например. После пък разбрах, че всичко трябва да се вижда. То това възможно ли е изобщо? Ние всъщност сме запознати само от методическите указания. Там пише, че ще има инструкция. Такава инструкция все още няма. Не се е състояла срещата, която се прави всеки път с Централна избирателна комисия, за да можем да си зададем и ние въпросите и неяснотите, които според нас има и не са точно разписани. Днес разбрах, че Министерството на електронното управление ще показва устройствата и вероятно и начин. Обаче, говоря вече за момента, в който на два пъти трябва да се изброят двата вида бюлетини. И тези от машината, и тези, които са традиционните от хартия. Разбрахме, че отделно ще се броят за цел сигурност и за да се показват и по-лесно. Протоколът, който последно беше прият от Централна избирателна комисия, на всеки отделен ред се вписват резултатите от хартиените бюлетини и от машинните бюлетини, като тези числа се сумират. Навсякъде в протокола, с изключение на отчитането на преференциите за кандидатите, които са в две отделни таблици. В една таблица ще се отчитат преференциите от хартиените бюлетини, в друга таблица преференциите от машинно гласуване, но те съответно трябва да отговарят на общия брой подадени действителни гласове за кандидатските листи, които също се сумират. Така че навсякъде, там където се вписват числата от хартиените бюлетини, от машинните бюлетини, те се сумират. Сега, ако се направи това, за което призовава една от партиите, които участват в изборите, данните от флашките да се използват за отстраняване и коригиране на грешки, по-лесно ли ще стане? От машините флашките имам предвид. Не. Призовали са вчера, официално казват, няма логика да ги имаме тия данни, пък да не засичаме. В методическите указания, първата част е разписано, че машината ще отпечата финален протокол, който не знам какви данни, не е разписано какви данни ще съдържа този финален протокол. Вероятно, само броя, предполагам, на действителните гласове подадени в машината, но може да разпечата. Идеята беше да вади всичко. Да, както на предните избори. Не знам.
Но тук проблемът е, че е така разписан на изборния кодекс. Дори и машината да отпечата финален протокол с резултатите, то няма как резултата да се отчете от него. Резултата се отчита от машината, преброяване на бюлетините от машинно гласуване. Сега вашия страх е, че ще става много по-бавно или че има риск да се допускат много повече грешки. И като изборен експерт, какво, можете ли да дадете някакъв съвет, нещо, което да облекчи работата в крайна сметка? Ще става по-бавно със сигурност, защото показването на бюлетините, на всяка една бюлетина и отчитането и по този ред и по този начин ще отнеме време. В София секциите са с доста избиратели, между 650 и 1000, повечето с 1000 избиратели. Обикновено гласуват при последните избирателни активности между 250 и 300 избиратели в секция. Вие си сами може да сметнете колко време ще отнеме показването на бюлетината, колкото и секунди да отнеме, все пак човешкият фактор е водещ. Аз на 3 часа ги смятах, ако са 1000, ама не знам дали точно. Ако по 10 секунди отнема да я вади, да я казва високо на глас и някой обаче трябва много бързо да записва. Точно така, защото ако не записва, трябва да се отчита червовата. А този, който показва, само да показва. Ами да, но веднъж се показват гласовете за и бюлетините за кандидатски листи, веднъж за преференциите. Това трябва да се направи два пъти. След което... А не може ли веднъж да казва еди коя си партия, но преференция номер... Ами в методическите указания не е разписан този ред. Тоест на два пъти трябва. Точно така е разписано в методическите указания. Е, на два пъти... Тия 3 часа. Не е ли много 6? По-лесно двама души да седят и единия да записва партията, другия преференцията и едновременно да се случва? Ами да, много по-лесно е. Те секционните избирателни комисии в годините са си създали организация на отчитане и на преброяване. И не знам защо масово говоренето е и съмнението е в тяхната компетентност и в тяхното неправилно отчитане на резултатите. Аз лично не смятам, че това е така. Мисля, че те така в голяма степен доста съвестно и стриктно вършат своята работа. И до сега, нали, повечето се обжалват местни резултати от местни избори, разбира се. Съда е допускал на местни избори повторно преброяване на бюлетини в чувалите и съответно експертиза. Не сме намирали разлика от това, което е обявено протокол и това, което е отчетено. На финала нещо, което вие искате да предупредите или да акцентирате, защото сте запознати с обема информация. Има нещо, което пропускаме като проблем и да го предотвратим евентуално на време. Аз искам да призова за търпение, колкото и да са уморени и да е дълъг изборния ден, просто да не бързат, да си отчитат правилния резултата, да сборуват правилно. Това е най-важното. Макар че сборните грешки не водят до промяна на изборния резултат. И мисля, че ще се справят. Просто трябва търпение. Последно и от мен с параваните. Очаквате ли да има някакъв проблем? Видях, че се коментират тези въпроси като едва ли не е маловажни. Обаче има ли риск, ако те са различни на различни места, да почнат едни жалби, че не е достатъчно, как да кажа, осигурена тайната на вота, ако на едно място е пластмасов паравана, на друго картонен, или пък обратното да се случи така, че да дават възможност, примерно, да вляза и да си снимам вота? Ами вижте, да си го отчета после на дилерите. Така или иначе, никой не каза какъв трябва да е паравана. Това проблем ли е? Аз не мисля, че е проблем. Мисля, че старите паравани, смисъл кабини за гласуване, които до сега се използваха, ако се махне това перде... За да не можеш да снимаш телефон. Да, ще свършат работа и така разписани. Тъй като в... паравана, така наречен сега, или място за гласуване, трябва първо да има образец на бюлетината. Да. Начина по който се гласува и трябва да има табло с кандидатски листи. Да. Таблото с кандидатски листи е голямо, така че мисля, че не е никакъв проблем. Просто ако се махне той перде, така изглежда, от паравана, с гръб да влезе избирателя и няма да има никакъв проблем. Много ви благодарим. Ще държим връзка с вас и до изборите, и в изборната вечер. От сега събирайте енергия. Полина Витанова ни беше на гости. Излизаме сега от изборната тема.